Здравейте, в това видео ще направим разяснение как се работи с къстъм формулярите. Къстъм формулярите са опция, която се настройва от настройки на сайта. И тук в лявото меню имаме формуляри за запитване. Първият ни формуляр е направен контакти и е поставен на страничката контакти, втория формуляр е който сега направихме за а, работа с а, онлайн магазина и вкарахме всички полета, които желаеме да бъдат въведени. Като можем да разместваме тяхната позиция с влачене и пускане, да сменим текста да прецизираме, а също така можем и да добавим нови полета. В момента този формуляр е настроен и сега ще видим откъде се правят тези настройки по неговото активиране. Когато дойдем на онлайн магазин, виждаме, че можем да изберем формуляр. Ако нямаме избран, зарежда стандартната форма на системата за онлайн магазин. В момента в случай, когато имаме създаден специализиран формуляр, за поръчка, той може да бъде подменен със стандартната форма. Стандартната форма включва а, данни, събиране на данни за, за самата доставка като имена и адрес на получателя и а, Възможност да се добавят данни за фактура и отметката за съгласяване с общите условия и за събиране на лични данни. Но когато тези неща си ги прехвърлим в наш собствен формуляр, там можем вече или да го съкратим, или да го разширим като полета, да добавим, да махаме полета, да го. Модифицираме дори с времето. Тоест, избирайки този формуляр в онлайн магазина, ние не само правим къстъм формуляр индивидуален, който да е различен от стандартния, но можем и с времето да го изменяме, да изменяме думите в него, както видяхме от другото място. Да добавяме полета, да махаме полета един много лесен и удобен начин за работа. За къстъмизация, за работа с специализирани а, пазари или пък а, за, за експандване на бизнес в различни пазари, където си, желаеме да събираме малко по-различни данни от а, потребителите правещи поръчка.